8 юли 2026 година. 3 часа сутринта по местно време над Персийския залив. 85 американски военни обекта, бази, летища, кораби и складове с оръжие биват поразени почти едновременно. Радарните екрани в Пентагона просто спират да смятат, защото никой анализатор не е предвиждал, че Техеран разполага с способността да координира удар от подобен мащаб. Как е възможно най-мощната военна машина в света да бъде изненадана в собствения си заден двор? За да разберем тази нощ, трябва да се върнем няколко седмици назад. В края на юни 2026 година американски изтребители F-22 удрят подземен комплекс близо до Исфахан, за който Вашингтон твърди, че е свързан с обогатяване на уран над договорените граници. Официалната версия говори за превантивен хирургически удар. Но в самия комплекс, освен инженери, загиват и висши офицери от Корпуса на пазителите на Ислямската революция – КСИР. За Техеран това не е превенция. За тях това е обяване на война, скрито зад дипломатически думи. Върховният лидер на Иран излиза с кратко изявление по държавната телевизия, в което казва само едно изречение, което по-късно ще се повтаря в целия свят. Отговорът ще дойде, когато и където Америка не го очаква. Никой на Запад не му обръща сериозно внимание. Това ще се окаже фатална грешка в преценката. Иранското военно командване прекарва 12 дни в пълна тишина. Спътниковите снимки, които по-късно ще бъдат публикувани от анализатори, показват придвижване на мобилни пускови установки в западен Иран, в провинциите Кермансах и Хузестан, близо до границата с Ирак. Никой в американското разузнаване не свързва тези движения с непосредствена заплаха. И тук идва първият въпрос, който си струва да зададете сами на себе си, преди да продължим напред. Ако вашата държава нанесе удар, в резултат на който умират чужди офицери на техническа територия, а после мълчи 12 дни, бихте ли повярвали, че опасността е отминала, или бихте се притеснили точно от тишината? В нощта на 8 юли иранските въоръжени сили задействат операция, която по-късно военни експерти ще нарекат най-мащабната балистична и дронова кампания от началото на века. От западен Иран излитат десетки балистични ракети Фатх-110 и Кадър, с обхват достатъчен да покрият цялата зона на Персийския залив. Паралелно, от преоборудвани контейнеровози в Ормузския проток и от брегови позиции по крайбрежието на Бушер се вдигат във въздуха стотици дронове тип Шахет-136. Евтини, бавни, но изпращани в такъв рой, че системите за противовъздушна отбрана просто не успяват да ги обработят на време. Успоредно с това, крилати ракети, изстреляни от подвижни платформи, поразяват цели на голяма далечина от иранската територия. Атаката е разчетена по часовник. Всичко се случва в рамките на по-малко от 80 минути. Първите цели, които поемат удара, са добре познати на всеки, който следи региона. Авиобазата Ал-Удейд в Катар, най-голямата американска военна инфраструктура в Близкия изток, е поразена от поне 7 балистични ракети. 2 от тях пробиват системата Петриот, разположена в перимера на базата, и удрят складове с гориво и хангари за изтребители. Пожарът, който избухва, е видим от спътник цели 6 часа. В Ирак, базата Айн Ал-Асад, вече веднъж атакувана от Иран още през 2020 година, отново е сред основните цели. Там мобилните ракетни установки на КСИР удрят щабните помещения и площадките за хеликоптери. В самия Ормузски проток, американски разрушители от клас Арлей Бърк, разположени там именно с цел да пазят търговското корабоплаване, попадат под кръстосан огън от брегови противокорабни ракети и дронове камикадзе. Един от разрушителите, US, подобен по клас кораб, чието име военните избягват да разкриват веднага, получава директен удар в кърмовата част и се накланя на 10 градуса, преди екипажът да овладее пожара. А сега си представете за момент, че сте на палубата на такъв кораб в средата на нощта, когато радарът внезапно показва десетки едновременни цели, приближаващи от 3 различни посоки. Какво бихте направили в тези секунди,
когато няма нито време за паника, нито време за грешка. На борда на американската самолетно-носачна група, разположена по-южно в Арабското море, сирените за въздушна атака вият почти непрекъснато. Палубните екипи вдигат във въздуха ескадрили F-35, за да образуват защитен периметър около самолетоносача. Изтребителите засичат приближаващи дронове на около 120 км и започват прехващане далеко от корабната група. По официални данни, публикувани по-късно от Американското централно командване, за първите 2 часа на конфликта са свалени 61 дрона Шахед-136 и 14 балистични ракети, основно благодарение на комбинацията от системи Петриот, разположени на сушата, и корабните противоракетни комплекси. Но не всичко е спряно. 8 ракети успяват да пробият отбраната и удрят цели точно, включително резервоари с гориво в Бахрейн и складове с боеприяси в Кувейт. Междувременно ситуационната зала в Белия дом работи в режим, който персоналът по-късно описва като контролиран хаос. Президентът на Съединените щати е изведен от резиденцията в защитен команден център под сградата, докато началниците на щабовете представят непрекъснато обновяваща се карта с поразени цели. В рамките на по-малко от 2 часа броят на потвърдените обекти нараства от 12 на 85. Цифра, която кара един от присъстващите генерали да произнесе фразата, изтекла по-късно в медиите. Това не е удар. Това е обяване на нова война. Президентът излиза с кратко телевизионно обращение още преди зазоряване, в което нарича атаката безпрецедентна агресия, която ще получи пропорционален и решителен отговор. Той нарежда незабавно придвижване на втора самолетоносачна група към региона и активиране на допълнителни ескадрили F-22 от бази в Европа. В Техеран сцената е диаметрално различна. Върховният лидер, обкръжен от командирите на КСИР, гледа предавания на държавната телевизия, в които се обява историческа победа на иранската съпротива над американската агресия. Улиците на Техеран, Мешхед и Исфахан се изпълват с хора, размахващи знамена, макар че само на няколко стотин километри оттам, в градовете близ до границата с Ирак, вече започват първите американски ответни удари. Тук идва вторият въпрос, който заслужава да зададете на себе си. Коя от двете държави всъщност носи по-голямата вина за тази ескалация? Онази, която нанася първия удар по чуждестранен обект и предизвиква 12 дни мълчание, или онази, която отговаря с удар по 85 цели наведнъж? Отговорът рядко е толкова прост, колкото изглежда в новинарските заглавия. До обяд на 8 юли американските въоръжени сили преминават в контраофанзива. Ескадрили F-35 и F-22, излитащи от бази в Йордания и от самолетоносача, нанасят удари позиции на иранската противовъздушна отбрана. Системите за откриване на цели около Бандар Абас и Бушер са сред първите поразени обекти, за да се отвори коридор за по-нататъчни удари. Крилати ракети Томахоук, изстреляни от подводници, скрити под повърхността на Арабското море, поразяват складове на КСИР близо до Ахваз. По предварителни, все още неокончателни данни, американските удари унищожават около 40 мобилни пускови установки, 3 радарни станции и нанасят тежки щети на 2 военно-въздушни бази в западен Иран. Иранските офишъл източници признават загубата на най-малко 210 военнослужещи само през първите 24 часа, докато американската страна съобщава за 96 загинали воени и над 300 ранени, повечето от тях при удара по Ал-Удейд и по разрушителя в Ормузския проток. Но войната никога не се измерва само в бройки на военна техника. В малкото пристанищно градче близо до Бушер, семейство на рибар прекарва нощта в мазето на съседска къща, докато прозорците на техния собствен дом се пръскат от взривната вълна на близък удар. Майка притиска 2 деца до себе си, докато бащата се опитва да свърже линия с роднини в Техеран, но мрежата е претоварена. На сутринта, когато излизат навън, улицата, която познават от детство, е покрита с натрушени стъкла и парчета от метални конструкции. Съседната сграда, детска градина, е пострадала частично, за щастие е нямало занятия през нощта.
Подобни сцени се повтарят и от другата страна на залива, в малки градчета в Катар и Бахрейн, където цивилни жители, живещи в непосредствена близост до военните бази, бягат по улиците с малкото си вещи, докато сирените за въздушна опасност продължават да вият часове след първите удари. Хиляди хора се насочват към импровизирани центрове за евакуация, изградени в училища и спортни зали, без да знаят кога ще могат да се върнат у дома. Тук е моментът да си зададете третия въпрос. Този, който вероятно е най-труден. Как би реагирало вашето семейство, ако само за една нощ 85 обекта близо до вас се превърнат в мишени, а животът, който познавате, изчезне в рамките на няколко часа? Лесно е да коментираме конфликти от разстояние, докато седим на сигурно място. Много по-трудно е да си представим какво означава да чуеш взрив, докато дето ти спи в съседната стая. Международната реакция идва почти светкавично. Генералният секретар на ООН свиква извънредно заседание на Съвета за сигурност още в първите часове след атаката и предупреждава, че светът е на ръба на регионален конфликт, който може да прерасне в пълномащабна война с непредвидими последици за глобалната енергийна сигурност. Русия, чрез своето Министерство на външните работи, отправя призив за незабавно прекратяване на огъня и въздържане от по-нататъшна ескалация от страна на Вашингтона. Макар анализатори веднага отбелязват, че Москва внимателно избягва пряка критика към Техеран. Китай изпраща по-балансирано изявление, призоващо всички страни да проявят сдържаност, но паралелно нарежда на своите петролни танкери да променят маршрутите си, избягвайки изцяло Ормузския проток. Решение, което само за няколко часа изтласква цените на петрола нагоре с над 18% на международните пазари. Израел, отдавна поддържащ собствена система за наблюдение на иранските военни движения, обявява повишена бойна готовност на своите системи Iron Dome и Arrow, страхувайки се, че конфликтът може да прелее и към ливанската граница, където поддържани от Иран групировки биха могли да отворят втори фронт. Държавите от Персийския залив, Саудитска Арабия, Обединените арабски емирства и Оман застават в изключително деликатна позиция. Те са домакини на американски военни съоръжения на своя територия, но икономически и географски са пряко изложени на всякакъв иранска ответна мярка. Саудитският външен министър прави рядко изявление, в което призовава и двете страни да проявят максимална отговорност, защото цената на пълномащабна война в региона ще бъде понесена преди всичко от народите на Персийския залив, а не от онези, които вземат решенията от разстояние. Именно тази фраза докосва нерв, който много хора по света усещат интуитивно, независимо къде живеят. Решенията за война рядко се вземат от онези, които после плащат цената им с живота си. Колко пъти сте се питали защо обикновените хора, рибарят от Бушер, войникът на смяна в Катар, майката, криеща децата си в мазе, винаги се оказват в центъра на последствията от решения, взети далеко от тях в кабинети с климатици и охрана. Междувременно, военната ескалация не показва признаци на затихване. Американското разузнаване засича признаци, че Иран придвижва допълнителни балистични ракетни системи с по-голям обхват към централните източните части на страната, което поражда опасения за втора вълна на удари, потенциално насочена не само срещу регионални бази, но и срещу цели, свързани с американски съюзници извън непосредствения театър на действие. Паралелно, поддържани от Иран милиции в Ирак и Сирия обявяват готовност да атакуват допълнителни американски позиции, а групировки в Йемен заплашват да блокират допълнителни морски маршрути в Червено море. Всеки нов ден от конфликта носи риск от намесата на нов участник, а всеки нов участник намалява шансовете за бързо дипломатическо решение. В същото време, вътре в Пентагона се обсъжда опция, за която досега се говорило само хипотетично – разполагане на допълнителни стратегически бомбардировачи B-2 от континентална територия на САЩ, способни да носят по-тежки конвенционални бойни глави срещу подземни иранска инфраструктура.
Самата дискусия за подобна стъпка, изтекла частично в американски медии, предизвиква нова вълна на тревога сред международната общност, защото сигнализира, че Вашингтон обмисля удари от съвсем друг мащаб, отвъд онова, което светът е видял досега в тази криза. Докато пишем тези думи, дипломатическите канали между Техеран и Вашингтон, доколкото съществуват, минават през посредници като Оман и Швейцария, но и двете страни публично отказват да говорят за примирие, преди другата страна да плати пълната цена за своята агресия. Изречение, което по ирония на съдбата се използва почти идентично и от двете правителства, макар с обратен адресат. Историята ни учи, че точно такива моменти, когато никой не иска да бъде първият, който отстъпи публично, най-често предхождат най-дълбоките ескалации. 85 поразени обекта за една нощ не са просто военна статистика. Те са отражение на десетилетия натрупано напрежение, недоверие и взаимни обиди между две държави, чието граждани, войници и цивилни от двете страни плащат цената на решения, взети от малцина. Докато гледате новините от този конфликт през следващите дни, вероятно ще видите карти с стрелки, цифри на загинали и коментари на анализатори в костюми, обсъждащи стратегия зад бюра. Но зад всяка от тези цифри стои реален човек. Войник от Кентъки, изпратен на смяна в чужда база, или момче от Кермансах, което никога не е искало да носи униформа. Именно, затова тази история заслужава не просто да бъде изгледана, а обмислена, защото въпросът кой всъщност е прав и кой крив в подобен конфликт рядко има еднозначен отговор, а последствията от избора да не мислим за него достигат далеко отвъд границите на Близкия изток.